Похвално е, че господин Спасовски поддържа връзки с госпожа Тени и с избрани представители от Камерата на представителите на Конгреса на Съединените щати. Но това, което той и госпожа Тени не обясняват на македонското общество, е защо тази резолюция беше отхвърлена. И в два различни варианта тя беше отхвърлена. Едната беше в варианта 741, втората в варианта 311 в момента. Отговорът е много прост. Значи, отговорът не е за това, че някой някъде по света има проблем с това да се промотира и слави македонски език, култура и история на американците с македонско потекло, а проблемът е, че се прави опит всъщност ретроактивно да се имплицира, че под терминът македонци става въпрос за някакви етнически, може би някакви антични или праисторически македонци, без да се пояснява какви са тези хора и каква е тяхната идентичност. Госпожа Тени много добре знае от писмата, които българската общност и общността на македонските българи са изпратили до нея, че когато говорим за вековен или много вековен принос на американците с македонско потекло, става въпрос преди всичко, не изключително, но преди всичко на хора, които идентифицират собствения език като български, които идентифицират себе си като македонски българи, които са изградили в Съединените щати брой институции като църкви, училища, неделни училища, неформални, организации, македонски, като Македонската патриотична организация, в която ясно са идентифицирали себе си като македонски българи. И всъщност причината, заради която тази резолюция в всякаквите и варианти има трудности да бъде приета на федерално равнище в Конгреса на Съединените щати, а и на щатско равнище в събранията на Илиной, на Охайо, Мичиган и на други места. Причината е много проста, че когато се имплицират македонци американци с македонско потекло, всъщност не се пояснява, че става въпрос за македонски българи. И именно това беше възражението на македонските българи. Възражението беше, че ако се напише една резолюция, която е инклюзивна, в която македонските българи са част от наследството на географска област Македония и на имиграцията от географска област Македония, тогава, разбира се, българската общност и общността на македонските българи няма да има абсолютно никакви възражения, напротив, ще поддържаме изцяло такава резолюция. И не само това, считаме, че такава резолюция би била прекрасна поддръжка на принципите на американската демокрация. За съжаление, в този вариант, в който бяха представени няколко варианта, пред документите, които бяха представени, противоречат на принципите на американската демокрация и противоречат на принципите на инклюзивност в американското общество, в което се признават идентичностите и правото на самоопределение на всички американски граждани с всяко потекло, включително на тези, които идентифицирали тогава себе си и до ден днешен много от тях и техни наследници продължават да се идентифицират като македонски българи или наследници на македонските българи, живеещи в Съединените щати и Канада. И именно затова аз искам да призова господин Оливер Спасовски, госпожа Клаудия Тени и всички тяхни приятели и съюзници в Съединените щати, в Европа и през целия свят да бъдат инклюзивни, да признаят, да включат македонските българи, включително в Конституцията, в уставния, конституционния ред на Република Северна Македония и да признаят или да посочат, че става въпрос за имиграция от географска област Македония, включително и за македонски българи в текста на едни бъдещи резолюции. И ако това признание на нас, на нашето съществуване, на нашите предци се случи, ние ще бъдем първите и най-щастливите, които ще поддържат техните желания за признаване на техната култура, език и така нататък, защото в крайна сметка македонска език, култура е и езика и културата на македонските българи. Тя принадлежи на нас и на нас, наследниците на македонските българи. И господин Спасовски или госпожа Тени нямат право да ни отнемат, нито имат право
да ни пришиват на нас и на нашите предци идентичност, която ние не споделяме. Просто искаме да бъдем включени с нашата собствена идентичност в тази история, приказка на Съединените щати и приказка на Европа. Защото това е европейския, това е цивилизирания, това е и демократичния начин, за да се постъпи по този въпрос.